смятам, че 90% от нас бяха психопати. Здравейте, аз съм Виктория от Игри на волята, последната оцеляла жена, така че гледайте. Отпадна на крачка от финала. Защо? Добре, това е интересен въпрос. Паднах на крачка от финала, за съжаление. Защо? Защото бях с прекалено силна конкуренция с едни много достойни мъже на този полуфинал и се опитах да прокопая най-вероятно тунел до Китай. Не ми се получи, но пък за сметка на това съм много доволна и горда от себе си, че се изправих рамо до рамо с толкова достойни мъже. Как се става кралицата на Игри на волята? Кралицата на Игри на волята се става след като останеш последната жена. Отстраних Ралица точно на крачка от полуфинала буквално и така се превърнах в кралицата на Игри на волята. Как толкова много резерви стигнахте до финала? Според мен тази година резервите бяха основата на Игри на волята. Всяка една от резервите, която беше вътре, беше изключително добре подготвена физически. Смятам, че 90% от нас бяха психопати, така че мисля, че това беше основното и основната идея тази година на резервите. Както се видя, доста успешно се представи всяка една от резервите и стигна доста напред във формата. Ще видим ли някога жена победител в Игри на волята? Смятам, че със всяка изминала година в формата влизат все по-подготвени жени, както физически, така и стратегически. Тази година жените общо взето на много малко места отстъпваха на мъжете, така че смятам, съвсем скоро може да видим жена победител в Игри на волята. Какво ще посъветваш жените в следващия сезон? Моя съвет към жените в следващия сезон е: бъдете смели, нека вашия глас се чуе, не дейте да си мислите, че сте по-малко от мъжете, не сте. Така че дързайте. Предимство ли е ръстът? Смятам, че ръста в някои игри е предимство, но в повечето не е предимство, защото според мен игрите не са пригодни за хора, които са малко по-високи от стандарта, така че не са точно предимство. Писна ли ти от въпросите за Цветан? Дали ми е писна от въпросите за Цветан? Да, писна ми от въпросите за Цветан. Вече отговорих както и в социалните мрежи, така и в интервюта, така и където можах. С Цветан след предаването си останахме само приятелите. Сега следващия въпрос съответно е защо. Явно защото така е било описано, но това не пречи ние да имаме едно прекрасно приятелство от днешна гледна точка. Защо е целият този хейт срещу теб? Интересен въпрос. Аз имам няколко теории, коя от тях е така. Ще кажа тази, която смятам за най-любимата си. За мен хората не обичат силни и независими хора със собствено мнение. Аз смятам, че съм точно такава. Каквото ми е мнението и каквото ми е главата, общо взето ми е на устата. Чух, че съм интригантка. Може да съм всичко останало в този живот, но интригантка при всички положения не е едно от тях, тъй като повечето участници във формата разбраха, че аз каквото си мисля, буквално отивам и им го казвам. А това те как ще го приемат? Истината е, така че както желаят да я приемат. Разпознават ли те на улицата? Не, те ме разпознават общо взето мен от първата седмица, тъй като да кажем, че ръста не ми е точно стандартни, общо взето стърча където и да отида и хората ме разпознават буквално от първата седмица почти навсякъде. Случи ми се много пъти да отида някъде, влизам в даден магазин. Вики, здравей! Здравейте! И на мен ми е приятно да се запозная с вас. Разкажи ни забавна случка с твой фен. Имам една много любима, бях извън София и както си ходех по улицата и си разхожда кучето, пред мен имаше една тумба с деца буквално. Бяха, мисля, че две момичета и три момченца, не бяха много. И както ходят си по улица, някаква геронтия страшна покрай тях и в един момент едното момиченце само се обръща. Едни такива очи отваря и само едва ли не спря да диша. И оттам само се обръща към нея, брате, това е Виктория, Виктория, вижте, това е Виктория. Пряха, аз стигам до тях и тя седи и ме гледа буквално така. Ти си Виктория, ти си Виктория, ти Игри на волята, ти си от супергероите. Аз много те харесвам. Може ли да се снимам с тебе? Но буквално говореше точно ето така и седи буквално трепери пред мене. Аз не знаех реално как да реагирам, защото това беше още съвсем в началото и само и се усмихнах естествено. Казах и да, може. Може ли да те прегърна? И така беше буквално по цялото време. Накрая се фърли върху мене, снимахме се. Нали, аз я подминах и само вече чувам за телефон. Леле, това е Виктория. Леле, каква голяма фенка съм. Тя е уникална, толкова силна жена. Така и така нататък. И това беше, може би, една от първите реакции, която буквално успя емоционално да ме разтърси отгоре додолу и беше толкова сладко. И го помня до ден днешен. Какво ти донесе участието в Игри на волята?
Участието ми в Игри на волята ми донесе от днешна гледна точка адски много, тъй като това беше едно преживяване, което не мога да го сравна с нищо, което съм преживяла до момента. Емоционалният заряд, усещането на арената, общо взето взимат ти всичко и гледат на какво си способен. Аз в началото, когато влязах, не вярвах, че ще се справя емоционално, защото аз имам много силна връзка с моето семейство и с моите приятели. Свикнала съм буквално да си дигам телефона по 15 пъти на ден за някакви абсолютни глупости да си говоря с семейството си. Мислех си, че това ще ми е най-голям спънка в Игри на волята. Но не се оказа така, така че доказах на себе си, че мога да бъда всичко, стига да го искам достатъчно силно. Мога да се справя както в социална игра, така и на арената и да не ми тежи това, че близките ми хора не са до мен. Игри на волята всъщност ме научи, че не съм само една волейболистка, а мога да бъда и много други неща, което беше само в мой плюс. Мисля, че имах точно нужда от тази начална крачка. Какво не разбраха хората за Виктория? Хората не разбраха за Виктория, че тя реално погледнато е един супер усмихнат и позитивен човек. Да, наистина съм супер емоционална и това, което на арената съм, аз съм такава на игрището. Но реално погледнато аз съм човек, който много държи на близките си хора, който помага винаги на приятелите си, който държи много на приятелите си. Истинският живот Виктория Григорова е един усмихнат и лъчезарен човек. Съжаляваш ли за нещо в представянето си в игрите? От днешна гледна точка наистина не съжалявам за нищо, което съм направила. Да, на моменти съм реагирала малко по-остро, отколкото има нужда, но наистина това съм аз. Дори в момента, когато някой ме е доса, надали ще има някаква, кой знае каква разлика с това как съм реагирала, когато някой ме е доса в игрите. Да, там емоциите са много по-силни наистина. Тук може би ще са малко по-притъпени, но общо взето това, което видяхте в игрите, това е Виктория. Къде ще прекараш коледните празници? Коледните празници ще прекарам вкъщи, защото за мен Коледа е най-чистия християнски празник. Това е празника на семейството, това е празника на близките хора, така че не смятам да мърдам от вкъщи буквално. Мисля да си обуя дебелите коледни чорапи, да си облека коледния пуловер, да си направим едно хубаво греено вино и общо взето да прекарам празника с най-близките си хора. Това беше от мен, така че гледайте моите отговори в V-Box 7. Обещавам да бъде интересно.